Аз съм Докашър 27 и днес ще снимаме на Clash Royale и така да започваме. Искам само да кажа едно кратко съобщение, че Камикадзе 198 се мести в моя канал. Той е Giant Chest, все още няма да го отваряме. Ще направим... Ние всъщност ще играем един чалендж, по-точно турнамент. И така, този Giant Chest няма да го отваряме, защото искам да след близо 7-8 честа имам Super Magical и Magical след 2 след Super Magical. И така искам да направя един клип, който ги отваряме трите. И отделно, нали, там ще си напълня кран честа, фри честовете ще си отворим и другите, които са останали празно място. Ще направим отделно тогава един челендж пак. И от клан честа предполагам, не знам. И ще направя един клип. И така, да отворим честа, да видим кой ще ми се падне. Добре, барберенти са хубави, лид барберенти. Така, чудя се този. Или този. Не знам, мисля, че този. Добре, айде, ще играем това. Да си направим дек. Мисля, че 100, който играх, беше много хубав. Но не знам. Добре, чуя се да пробвам един рандом. Добре, хора, всъщност не знам. 100 ли играя, да не играя ли с този. Между другото, тук Lava Hound е много полезен, ако играете. Тук имате всяка една легендарка, която си изберете, можете да таковате. Аз мисля да направя комбо с това и това и това, или не знам. Добре, ще пробваме една игра така, ако паднем ще сменим дека. Нали, ако първата ни игра ще е загуба, ще сменим дека. И така да пробваме. Да видим. Аз с него стигнах до 4 победи. Мисля, че или до 5 ли, не знам. Мисля, че до 4. Така, хора, тук ще тръгнем с Lava Hound. С него един мега миньон ли? Да. Добре, така. Вот. То с кой ще го спирам сега? Стига това не можем го спрем. Много лошо, много. Мисля един фаербол. Добре, гордо. Пак. Малко. Няма да бъде никога, но много демидж наби. Което не трябва да става така. Добре, и аз на горната ми кула набих голям демидж, то няма с кого го спрем. Не, хора, това ще не е загуба. Още първата ще е загуба. Това би много това екзекутор. Екзекушън. Добре, тук. Не, всъщност. Ще сложим една фурна. Защо натам отивате? Добре, както ще да стига няма с колко го справят този Giant. Много е гаден, много. Стига че и бутна и кула Не, хора, това ще е провал. Почти съм сигурен, добре. Тук да пробвам един гоблин барел. Стига иначе. Добре, бутнахме му кула, но и той бил доста демидж. Тук мисля, че такива ще свършат работа. Тук една фурна да отива на сам ли да като пази, не знам. Също да, така ще направим. Тук искам да пусна един Lava Hound. Ма да го пускам ли сега? Добре, ще го пусна и веднага тук ще пусна един така. Не. Това ще пусна един мега миньон. Това да би тук. Lava Hound. Не, това ми бутна кула. Стига не е бутнал, но ще бутне почти съм сигурен. Да. Не, добре. Тук ще имам още една фурна. Добре. Гордо, валяхме, гордо казах.
Не сме овладяли напълно. Тук, сега да видим кой ще пусне това. Не. Стига иначе, бе. Не, бутат. Никога, който и да направим бута кулата, да. И не бие. Добре, ще пробвам някой друг дек. Така, да видим кой друг ще е. Така. Клипа, ако стане много дълъг, ако стане повече от 14 минути, ще го направим на 2 части. Да сменим дека. Но не знам какъв да направим общо взето. Мисля да направя... Не знам. Добре, Execution ще сложим. Night Witch ще го оставим. Execution ще го сложим тук. Мега Minion мисля да махна. И да сложа ни Elite Barbarian или... Добре, така, Goblin Barrel ще го махнем със сигурност. Но не знам какво да сложим. Hog Rider няма да е... Добре, какво да сложим? Добре, Електро... Не, да Walk. Да Walk на Барела и един Hog Rider. На Fireball и ще сложим един Inferno Tower на... Не знам, много скъп ще стане дека. Ако го сложим на това. Ако го сложим на миньоните. Обаче така пък ще... Всъщност имаме... Да, не, защо сложих това? По дяволите. Така. Айде. Добре, да пробваме така. Да се надяваме, че ще се отравим поне една победа. Добре, тук пускаме една фурна. Мисля, добре, той има лук. Добре. Фак. Той има 3 легендарки в дека му. Стига е. Добре. Защо значи, бе? Защо така е? What? Приготвяме лук. То има даже и така. Аха, добре. Тук даже няма смисъл от лук. Не, всъщност да пусна ли? Стига, как няма бутни кулата, бе? Добре, тук един Night Witch. Още една фурна. Тук мисля да сложа един лук, да убием принцесата. Ще... Нали, голям демидж. Как ще пусне 2 бандитки това, стига, карай, добре. Биха кой знае колко голям демидж, но пак бият, нали. Добре, тук, значи. Така, бутнахме кула, което е добре. И така. Сега, мисля да направя така. Може би не знам. Ламбарджак. Вай. Стига е. Не. Мисля, че ще ми... Да. What? Вау, екзекушена се справим. Вау, аз не знаех, че е толкова силна карта. Екзекушена. Добре, тук ще съберем. Уау. Не, къде ги пуснах? Не! Да, всъщност убихме това. Как се каже това? Бандитката. Тук е един Night Witch, предполагам, че ще се справи. Тук мисля да сложа един... Уау. Тук ще трябва... Няма да пускам си още. Да, екзекушена предполагам, че ще се справи. Казах предполагам. Тук е една фурна. Един Hog Rider. Да, Дарт Гоблин. Не знам, не му прочетах името. Мисля, че така се казваше. Добре.
Execution, защо е бил толкова много демидж? Уоу. Добре. Победа, хора. Отсрамихме се. Така, след малко мисля да завърша, ще направя... Всъщност, да, ще направя още една битка. И да видим дали ще е победа или загуба. Ако е победа, нали, пак ще спрем клипа и ще го почнем в втора част. И така, защото да не стане много дълъг, защото не е интересно, като са дълги клиповете. И тук обаче, всъщност, мисля да ги пусна тук, за да може да ме зареди екзекушена, да ги пусна тук, да пусна тук екзекушена. То, стига, как ще пусна така, я ще го оставя, нищо. Добре, екзекушена B damage. Тук мисля един Dark Goblin или Dart Goblin, не знам как се казва. Съжалявам, хора, бандитката B damage, тя доста. И то доста по-точно. Това ми стана навик, хора, да викам по-точно, не знам защо. Много го мразя вече. И така, да видим. Да видим тази игра, кой ще победи? Нищо не се знае. Тук да лок. Нямаше смисъл. Но аз сега пак го правя. Добре. Не да би кой знае колко голям деми. И така. Мисля да направя същото комбо. Предполагам, че ще стане. Да се надяваме. Или всъщност ние ще направим Hog Rider и... Добре, то си издуха в фурната. Да, ще направим Hog Rider и Execution. Не, да, трябва да направим. Така, нищо пак, BMDMA. Много или малко. Пак сме на бит. Не, защо фоксваш него? Не. Фак! Не. Защо пуска? Няма смисъл това Dark Goblin. Мисля един да лог да пусна. Не, всъщност ще пусна един Nightwitch. Предполагам, че ще се оправя. Добре. Танкна малко, но не пречи хора. Не спомпай, не. Тук един Ферн Тауър, по-бързо. Факинг. Какво да пуснем? Не знам, хора. Не. Бутна ми кола. Много лошо. Фак, ще ми бутне друга кола, не. Стига иначе, много тъпо. Това не мога го справя вече с нищо. Не искам, пак не мога. Иначе, то много ми бъгна цялата работа. Гледай го, как ще пусне този тъп лумбърджак, не, има 20 секунди хора, той даже сигурно с 3 ще ма вземе. Да не казвам. Спойч. Не, няма да вземе с 3. Предполагам, не, Дарк Фака! Не. Добре, хора, това мисля да е за този епизод. Няма да играя, сега веднага ще направя и втора част. И така, ще се видим доскоро. И